Вие усещахте ли, знаете ли, смятате ли, че сте подслушвани? Лично Вие, като лидер на партия сега и заместник председател. Да, благодаря. Това, че Цветан Цветанов подслушваше поголовно и законно, и най-вече незаконно политици, бизнесмени, журналисти, не е новина. В този смисъл, онова, което чухме от Мирослав Найденов тази сутрин по BTV, не може да се определи като новина сама по себе си. Новината е в друго. Че вече говорят хора от най-близкия кръг на бившия премиер Бойко Борисов. Това е новината. Може да си представите какви са били отношенията в тази политическа сила. Те нямат нищо общо с отношенията в една нормална политическа сила. Те са по-характерни за организации от подземието. Защото точно за тези организации е характерно да се държат с компромати. Реалните социални контакти вътре в ГЕРБ са заменени с отношение на зависимост. Една особена иерархичност, но не на партийните статути, което е характерно за всяка една нормална партия, а иерархичност на зависимостите. За мен не е новина и предположението на господин Мирослав Найденов, че Цветанов най-вероятно е подслушвал и бившия министър-председател и президента. На Мирослав Найденов може да му се вярва не по принцип, а собствено за тези разкрития, защото той беше един от най-близките хора до господин Бойко Борисов. Да не кажа от министрите, може би най-близкият му човек. Така че той най-вероятно знае какво се е случвало в кухнята на ГЕРБ. И ако и след тези разкрития Бойко Борисов не е проумял, че ГЕРБ няма бъдеще с Цветан Цветанов, ако не е разбрал, че Цветан Цветанов е грозното политическо лице на ГЕРБ, ако не е осъзнал, че Цветан Цветанов и типажи като него са моралната ерозия на ГЕРБ, толкова по-жалко за министър-председателя, за когото се твърди, че има уникален нюх. Аз по-скоро смятам, че господин Бойко Борисов е осъзнал всичко това. Нюхът на господин екс-премиера продължава да работи. И точно за това би трябвало да очакваме най-нормалното, естествено, закономерно действие от негова страна. А именно, незабавно да снеме Цветан Цветанов като председател на предизборния щаб на ГЕРБ
и дори да го извади от листите на ГЕРБ. Сега ще видим дали ще го направи. Ако не го направи, той ще потвърди съмненията, че е до такава степен зависим от своя заместник, че може би дори са на път да си разменят позициите. Ще стане ясно, че Цветан Цветанов не само го е подслушвал, ами е имало и какво да чуе и да документира, от което Борисов се бои. За мен вече е актуален въпросът кой от кого зависи. Дали Цветанов от Борисов или Борисов от Цветанов. Защото няма никакво друго обяснение Борисов да продължава да залага на свой заместник, който, повтарям, ерозира, при това ускорено ерозира, при това морално политическата сила ГЕРБ. Ще кажа още нещо, понеже видно от социологическите данни, дори тези, които все още дават известно предимство на ГЕРБ, тази политическа сила загуби властта и няма никакъв шанс да си я възстанови по модела на еднопартийното управление. Единственият шанс за ГЕРБ е да бъде част от едно следващо коалиционно управление, колкото и да се заканват, че не искат да участват в коалиция. С персони като Цветанов обаче, ГЕРБ ще изпаднат в тежка криза на политическата легитимност. Ще стане невъзможно да бъдат припознати като потенциален партньор в коалиционно управление от която и да е друга политическа сила сред парламентарно представените. Тоест, проблемът на Бойко Борисов вече е много по-страшен. Той ще продължава да изпада в тежка политическа изолация с този воденичен камък, който така охотно продължава да носи. Воденичният камък се нарича Цветан. Изглежда не може да се освободи от него, независимо от съзнанието си, че потъва. Нека продължим обаче. Проблемът на ГЕРБ вече не е вътрешно-политическата изолация. Този скандал има много силен международен отзвук и ще доведе до ускорена международна изолация на ГЕРБ. За сега само ЕНП в Европейския парламент се държи като своеобразен Павлик Морозов, като брани своята посестрима ГЕРБ, българска посестрима ГЕРБ. Но съм сигурен, че ще се разколебае подкрепата, включително и на ЕНП, на Европейската народна партия. Защото подслушването на политици, бизнесмени, на журналисти, на българските граждани с цел
да бъдат държани в подчинение, няма нищо общо с базовата ценностна система на Европейския съюз, в това число и на ЕНП. И за това по-нататъчната безрезервна подкрепа на ЕНП за ГЕРБ ще има за ефект дискредитиране на политическия образ на ЕНП в европейски план.